Оставам на сцената сега буквално да нахлуят 100 души и може би сцената ще им се види тясна. Представям ви най-веселото хоро в София, Школа по български народни танци Еремия, с ръководители Ивайло Георгиев, Искра Стоянова и Росен Дончев. И се запознахме, доста се напихме, после се сетихме, че е съвременно, толкова спрекалено. Снощи се видяхме и се запознахме, доста се напихме, после се сетихме, че е съвременно, толкова спрекалено. Бум, чакарака, бум, чакарака, и този века но да хване влака. Бум, чакарака, бум, чакарака, и този века но да хване влака. Нямаме парите, парят ми очите, в този миг отказвам. Даже и жените, като се оправям, всичко се повтаря. Нямаме парите, парят ми очите, в този миг отказвам. Даже и жените, като се оправям, всичко се повтаря. Бум, чакарака, бум, чакарака, и този век дано да хване влака. Бум, чакарака, бум, чакарака, и този век дано да хване влака. Се пазим, уж да не загазим само бяло вино, после капучино може да е нищо, но за нас е нещо. Цял живот се пазим, уж да не загазим само бяло вино, после капучино може да е нищо, но за нас е всичко. Бум, чакарака, бум, чакарака, и този век дано да хване влака. Бум, чакарака, бум, чакарака, и този век дано да хване влака. Бум, чакарака, бум, чакарака, и този век дано да хване влака. Бум, чакарака, бум, чакарака, и този век дано да хване влака.
Ако се водихте младоженик и младоженка и една сватба, можехме да спретнем. Да са живи и здрави! Да. Разбрах, ама няма да кажа. Това бяха Еремия, най-веселото хоро в София. Да се готвят за изпълнението си фолклорен клуб Калушари, Враца, Играорци, Габрово и Лудо Младо, град Лясковец. А за следващия клуб, който ще ви представя, знам, е толкова малко. Малко, обаче достатъчно. Чуйте, те се наричат клуб